Здравейте! В това видео ще видим някои сходства между английския и българския език и ще обясним откъде произлизат те. Замисляли ли сте се, че между двата езика има общи думи? Например, английската дума guest и българската гост. Те звучат почти еднакво. Guest, гост. И означават едно и също нещо. Човек, който идва на гости във вашия дом. Това обаче не е заемка от английски в български или обратното. Има друга причина за това съвпадение. Двата езика нямат пряко родство помежду си. Английският е от германското езиково семейство, а българският от славянското. Защо тогава имат общи думи? Нека да видим по-подробно техния произход и ще разберем. Вижте тази рисунка, която показва родословно дърво на индоевропейските езици. Виждаме, че българският е от южнославянските езици, които произлизат от праславянски, балтославянски и праиндоевропейски. Английският и староанглийският от своя страна произлизат от западногермански, прагермански и праиндоевропейски. Това означава, че двете езикови семейства имат общ корен в праиндоевропейския. Не само това, много учени смятат, че е имало близки връзки между ранногерманските и раннославянските племена, което обяснява и много сходства между тях. От общия корен и близките връзки идват и общите думи. Самият праиндоевропейски език не е писмено засвидетелстван, но повечето езиковеди вярват, че той е съществувал въз основа на своите изследвания и чрез него си обясняват множеството прилики между индоевропейските езици. В това число българския и английския и общите думи между тях. Ние вече показахме една такава – guest, гост, но има и други. Например, английската дума stay и българската стой. Те звучат почти еднакво. Stay, стой и означават едно и също. Глагола стоя. Има и много други. Следващия път ще ви покажа някой от тях. Ако това ви е любопитно, абонирайте се за канала, харесайте видеото и не изпускайте следващото. Чао за сега и до нови срещи!